Го, го, го! Контакт дясно! Две! Давай! Две! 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 Бързо за стрелвата! Давай! Побързай! Едно! Три! Давай, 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 давай! Бързо, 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 бързо! Давай, давай! Три! Три! Четири! Четири! Давай, давай, бързо, бързо, давай, давай! По-бързо, по-бързо! Давай по-бързо, давай, идва, идва и те убива, давай! Убивата! 4-1! Едно, едно! Давай, давай, по-бързо е! По-бързо, давай! Много се Бързо бавиш, идва, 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 за теб, ето го, идва! Край! Край! Кофти ли ставаме така?